И така, здравейте! Какво си имаме тук? Една подправка, едно бижу, което току-що ми подариха от Enders. Подправка за стейк, която просто веднага реших да си направя едни-два стейка, да я изтествам, защото съм първия в България, който се е докоснал до нея, а тя още дори не е стигнала от склада им до магазините. С тази подправка, която може би се превежда нахална пържола, саси стек, така че нямам търпение да я пробвам. Какво по-хубаво от това да си вземеш един Нью-Йорк стек от Вивенда и да го изтестваш с една супер подправка от Enders нахална пържола. Да видим. И така, нямам търпение да пробвам. Няма да резнем и другия. Бърчърчето. Страхотна подправка, препоръчвам. Благодаря на Enders. До следващия път, когато ще има нещо друго вкусно.